Честит празник, Буховци! Честит празник, тракийци! Нашите два самодейни състава, които днес и на този пети форум на Буховци присъстват, тъй като сме и основатели на този събор, да се надяваме, че до 100 години ще присъстваме на този събор също, заедно с вас. Ние сме тук, защото сме Тракийско дружество Бояджик, село Ветрино, Варненска област. Ние сме тук, за да покажем... Защо ми са редом наредили кондо коня, юнак до юнака? Защо царя везир до везира, тежке идат в камена града? Да си видят камена девойка, а девойка на трума стоеше. Врага държи пушка, не видярка, веднъж стрелна юнака удари. Юнак падна, байрак му не падна, юнак вика, вика и замоли. Но сега нема, оставете, дето падна, там оставете. На глава ми байрак забудете, на байрака корме завържете. Кондарови мене да зарови, конда цвили мене да оплаква. Гледай ме, гледай, мале, гледай ме, гледай. Гледай ме, гледай, стара ле малена, гледай ми са. Гледай ме, гледай, стара ле малена, гледай ми са. Днеска съм тука, мале, днеска съм тука. Днеска съм тука, стара ле мале, утре ме няма. Днеска съм тука, стара ле мале, утре ме няма. Ще прилетяят, мале, в новите нови. Ще ме заведат, стара ле мале,
на